Давайте избор на детето, т.е. оставяйте го да се чувства собственик на избора си, но му давайте избор между две неща. Не какво искаш да вечеряме, а сандвич ли искаш да вечеряш или пържени яйца. Нали? Или супа ли ще вечеряш или гори с зеленчуци. За да може то да е избрало, но не като го попиташ какво искаш да вечерям и той ти каже захарен памук и ти му казваш, ми не може. Тогава, що ме питаш какво искаш, като аз ти казвам и ти ми кажеш не може. Въобще, уточнете се вие възрастните, ще ме питате ли или няма. И тогава естествено, че ще се тръжкам. Това е, нали, все едно, представете си, отивате на работа, шефът ти казва, избери си на коя позиция днес искаш да работиш, ти казваш, ще отида в IT отдел и той така ми не може. Ще трябва да отидеш в Human Resources, защото така. Нали ме питаше къде искам да отида сега? Ако смятате, че това съдържание ви е полезно, последвайте канала, ударете по един лайк, защото често качваме такъв тип видео. Ще ми е интересно да чуя в коментарите какво мислите по темата.